Здравейте хора, съм ПВГ. Днес започва много бързо горе третия епизод на Скоблок. Направих си път от там и дойдох тук и ще влезем в пещерата. От там глави има две. В Майнкрафт сме, че няма редстон. Ай, колко ще стане. Камък. Майко, бах тякото. Айран. Връщаме се с разтоварен. Си ходим. Имаше и конча, ама тя си има и сумати дървета. Сумати дървета. Защото се чуят към свечени дървото. Имаме и колко искат и дърво имаме. Майко. Как ще аз се видя? Желязо тук не се намира. Само на моя остров имаш. На другите ми. Ще има рестон да е какво ще стане с капана. Като се активира. Той е готово. Колко ми даде? Нищо не ми даде. Да знаете, че животните във фермата ми ги избих за храна. Защото не успяха да се размножат прасетата и беше толкова свят, че почнах да ги налагам и ги убих. Също и кравата. Което е малко тъпо. Но ще спим. Тук обрах на 3 острова сигурно снега. Вижте колко странен стана острова без сняг. Тук се оказа, че най-рядкото е айрана. Най-рядко съм бях. После лапис лазурито, диамантите, редстоуна, златото, кола. Кола не е чест. Ама злато вече имам доста. Доста, значи. И ще вземем около 8 редстоун. Ще обрубим милиони остров. Дека е пълен с лапис. Има енчантите и лапис. Тук има дърво, аз не го забелязах. Аз значи никой не съм имал книза за дърво. Имах в начало. Помните. Направих си скетка, всичко беше окей. Ама паднах. Случва само. Изхъбих топ. Как малко пленил. Сега ходим на лавата. Има острови доста. Има всичко. Мисите. Идеално. Ще станат около стаки половина.
много и далечен, обаче виждам, че няма ресурси на мен. Ама кефите, че отидем. Или там може да е финала. Сега ти спомням. Не знам. Нали го ще имам последно. Каже първо ще имам много недалечния. Като е огромен. Сигурно ще има нещо рядко. Да се разтоварим. Да, недалече са прави. Но около 3 острова, които са важни да отида на тях. Точно такъв лак миналия път умрях. Точно с такъв смотан лак. И това се случва веднъж на 2 минути, ама се случва. Вече ме е страх много. Ако поставите то на мой. Не! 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 Фак! Сгубих всичко. Какъв? Не, пак ли? Още един епизод. Вече разтоварих ценните работи. И няма ценни. То на вече стоят там. Сега въпросът е, че нямам сняг. А той, както гледам, се регенера по-бавно от гъс. Въглища, ама не съм взел. Сега отидем да направим лопата. Тя е правилна посока, да. Ще ходим на оня остров. Който даже да е един... Не! Пак ли бе? Пак ли бе? За един епизод 2 пъти фейлвам. Това не е истина. И редстоун си загубих. И ще имам 20 редстоун. Зато и никога не си вземайте ценни работи с вас, ако не ви трябват. Само ако ви трябват, ги вземайте. И внимавайте. Няма си аз тук. Само дето маят си загубих толкова много блокове. Само за ти маят. Бяха около 100. А сега ще натрупаме 2-3. 40 макс. Мисля, че аз събрах достатъчно за да отидем на оня остров. Една. Колко направих? Само 40. Няма стигнат. Или може да стигнат. Как се притесних, че падна. Кирката ми чак оттатък. Не мисля кой да я взимам. Направим нова. Нямам чест. 2 кирки да имам. Да има.
Сега навсякъде го направят двойно пътя. Защото на единичния често стават инциденти, т.е. делове, които не ги искам. Защото губя ресурси. Примерно. Но тъй така се прехванят нататък. Но пътя не е баш пълен. Как ще аз се разбосвам? Ако целия настръхнах. Целия настръхнах. Долу ще остане за индустрия. Ще има. Ще има време. Ще ми стигна. Ама на косъм ще ми стигна. Ами на косъм няма да стигна. Е. Уху. Да, на косъм няма стигнат. Но той има нещо където стане. Да, там има редстон. Нищо, че нощ. Так, нощи блокове. Май се читаш и те да опера. Ама не. Десет части има. 10 блока. Не! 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 Бах ти кръка сам! Бах ти кръка! За един епизод 3 фела, в които губя от два от феловете губя много ценни работи. Сега нямам даймонд. Имам даймонд кирка. Къде чак? Сега ще се сейфнем и тук ще е край на клипа.